И здравейте хора, аз съм Криската и вие сте на канала Мистер Лукчо. Днес ще играем Poppy Playtime. Тая игра преди много се усирах, ама сега до някъде знам как се играе. Но преди да започнем, ще ви помоля да поставите лайк, да се абонирате за канала, да напишете по някой коментар. И това е, нека да започваме. Плей. Само че първо ще си намаля малко играта. Мен. Така. Нека да почваме New Game. Тук направо да скипвам ли? Ще го изгледаме. Her name is Poppy, and she is the first truly intelligent doll in the world. A little girl can talk to her. Poppy gives her answers. She is the first doll actually Попи е някаква играчка, а по-точно кукла, ако не се лъжа. Тази... Wow. Just like a real girl, Poppy always wants to look her best. Perfect. Thank you. Her hair is sturdy and won't come out when you brush it. And smells just like poppy flowers. Каква беше историята, че всичко стана така? С ония... Хъги-лъги ли са? Да, хъги-лъги, ония синия. Каква беше историята му? Знаете ли какво? Ще скипна просто, защото не искам да става дълъг клипа. Така, накъде сме? Добре, мисля, че първо трябва да отидем натам. Там трябва да се напише някакъв код. Ето влакчето. Зелено, розово, жълто, червено. Добре. Зелено, розово, жълто, червено. Окей. Значи зелено, розово, жълто, червено. О, добре. Това е първата ни ръка. Първо ще поставим този диск тук. И това няма го гледам. Ама усещам как ще усевам гащите обаче. Къде е този? Ето го е. Окей. И сега какво? Здравейте! Добре, даваха ни ключ. Може би трябва да отидем тука. Power. Аз съм играл, така че би трябвало да знам някои неща как се правят. Добре, малко съм забрал. То си изчезна. Добре, ако не тук вече би трябвало да мога да вляза. Да, ето мога. Чай сега. Какво? Където? Войни. Кукли. Бе, тук доколкото помня трябваше да събираме такива купчета. Къде има? Ето червено. Други къде има? Стига бе. Аз ли съм сляп? Оттам няма ли да се покаже оня? Ето е, зелено. Сега жълто ни трябва. Не, жълто наистина няма. Добре, малят се, так. Също.
Между другото, играта има 3 чаптера, така че ако ви хареса първият чаптер, може да снима и за втори. О! Това сега е червената ръка. Надявам се от първия път да минем тая игра, защото не мисля, че ще от първия път, просто се надявам. Сега тука ето и така. И хоп. Ето. Добре, най-сложната част е когато вече бягаме от него. И в такива помещения. И тогава колко пъти ме е хващал. Това малко ме изплаши. Къде идват тези неща, бе? Добре, сега сме тук. Тук също иска електричество. Добре. И там горе се намира. Оп. Да не падне. Първо да оправим всичко. Оу, добре. Ух, прескочих ли? Ще трябва да мина от тук. Добре. Сега би трябвало да стане. Ако не стане, не знам. Аре, тук малко... добре. Сега тук мога да падна просто. Готово. Въй. Почна да работи. Трябва ни играчка ето за тук. Ще отворим тази врата. И после става най-интересно. Ма виж ли го това как ме гледа? Където и да отида. Той ли е жив? Как си гледа? Make a friend, 1000 YouTube. Ето е играчката. Това пчела и тигър ли е? Не мога да разбера. Не знам. Добре, ще се видим когато вече е тук играчката. Тя остава още малко, ама нищо. Добре, играчката вече е тук. Взимаме я. И я поставяме тук. Опа. Сега от тук ще излезе един много як човек. Който не искам да виждам по принцип. Аре. Опа, здрави. Това малко ме изплаши. Добре. Тук вече сега почва най-трудното. Тук сега не помня на къде трябва да се ходим, маля. На тук беше. Отиваме. После натам. О, не, хора. Усещам как ще ме убие. О, не, до газа ми. Аре, човек. Надясно. Отвори са.
Бягай, бягай, бягай. Бягай, че усирам. Аре, по-бърз не можеш ли да бъдеш? О! Така? Така? Падай, падай, падай. О. Окей. Добре, това беше страшничко. Ама го минах от първия път. Окей. Това ме радва. Сега сме натам към цветето. Там би трябвало да е куклата. Това диск не трябва. Така, отваряме. Майко. Каква спокойна музичка. Точно в такива игри тази музика ма напряга. Макар че тук няма нищо да стане. Смисъл. Ще отворим кутията. Гледай тя. Отвори очи. Окей. Маняци, това беше като цяло. Да, надявам се да ви е харесало. Поставете лайк, абонирайте се за канала. Аз бях Криската. Чао!